И здравейте хора, днес ще снимаме. Купихме това новото, това е моето. Купих го, значи от всичките вкусове е най-хубаво. Да ви кажа честно. Ето оставаме го да снимаме. Купнеше маринчо. И сега ще го опитаме. Каза, че е най-вкусно. Вкусно ли е? Нет. Там беше на сока. На някакъв сок с праскова. Ай, дай да го Нали? Сок с праскова. Нали? Това беше сок с праскова и така изглежда на праскова. Да. Как е? Ядай. Той сега ще пие. Матвей не са били. И това е киндер за 70 стинки, ама е много голям. Явно да. 10 от 10. Няма вкус. На мен не ме харесва. Много вкусно това. Мирише на праскова. Нали? Сок на праскова мирише. Това нещо е. Не ще говорим на фрото. Пак ще се пие и го оставя за някой, за после. Да. Няма пия повече. Топко. Лога няма пия, защото не ми се пие. Много хареса какво. Харесва ли ти? Ама няма. Това е много вкусно. Ядай. До нас. Чао.